Evet, Squid Game гледате. Аз съм Кристо. И това е първият епизод на Happy Wishing. Да започваме с първото ниво, което е Enter the Box Realm. Така, не съм играл в Happy... What the fuck? Айде, ай сега. Не как се фащаше. Много ми беше чудно, не си помням. Добре, ще се пробваме да влезнем. 30 фпс е добре. Айде, бе. Кук. Айде, айде, айде. Не! Паднахме. Щатно ми е лево. Така. Така ще... А, нали така се фащаше? Да, преспейса се фаща. Пускаме се. Дай. Дай още малко. Дай още малко. Така фащаме! Няма файло, няма може да го минеме. Така се отказваме от него. И отиваме на Bow, Troll и Impossible. Така. Да видим. Това е топката. Дай топката. Win! Какво прави? А, ой, баси майката! Сори, извинете ме много, просто се издържа. А, дай топката, дай ми топката. А, какво? Не съм свикнал да фърлям. Пайзен! Йес, оживях. Ще се правим пак, защото това мога да го мина. Сигурно съм, че мога да го мина. Рестарт лево. Добре. Фак. Добре, пащаме и фърваме. Не мога да игра просто на тази игра много. Просто нивата не са ми много лесни. Но айде на другото. Така. Да, няма ги чета. Маку, как си? А, да. Ще мра много. Умрих! Паси мамата. Жив ли съм? Пай долу. Така, продължаваме напред. Опа. Какво е това? 35 алсо, така на мака. Добре, какво направя са? Абе, това беше много тъпо ниво. Така че, сори ниво. Чайте ми какви нива, в принцип. Пива, опа, опа, опа. Видете ме. Какви нива има? Чакайте малко. Така. Jump. What the fuck, man? Това, мен! Ко прежи, брат! Защо прежи, той? Ще играем с тия. Да фа, мен. Не, не стина, what the fuck. Бре, бре! Какава? Дай ги! Дай напред. Пак, още две такива. Уууу, win! I win the level, motherfuckers! И пак направи грешка. Съжалявам, ооо, да. И още... Ще играе. 3 минути си имам. Така я знам. Знам. Фебатиякото. Фебатиякото. Бати нивото обаче са много малко феба па се става, бе. Айде, джампи. Май са от тук, е. 33 феба са. Бък. Бък, пичове. И бъкнахме. Хира там. Пива с никога не съм играл. Играл съм я, не. Impossible. Я видим колко им пази от това ниво. Сигурно доста. Що пише им пази, по-наче им пази. Аре ниво! Паза. Така, връщам се с малко бъкчета. И сега ще... Добре, нека да започвам от тези тука нива. Да комбайн. Това ниво го знам. Съм го играл и бягай. Маче какъв лак и ни очаква. Ха! Бяга тук е животно. Хайди газ. Защото знам какво е, защото съм го играл. Обаче се чупя тиквата, нали? Какво става? Бъгове! От всяка 20 бъпа са какво става? Ами господа, много лагва. И компютър ми лагва от всяка, не? За което ви съжалявам много. С това мисля да спра до тук клип. Надявам се да не ви е харесал. Надявам се да не се абонирате, да не ми харесате. И... Чао!